От винаги съм в компанията. Започнах, когато имаше само 5 назначени служители. Сега за сравнение сме почти 200, 80 колеги тук в София и останалите са фриленсъри, работещи от всяка точка на света. Мога да обобщя опита ми през годините като доста интензивен. Включвайки се към проект, започваш като стартъп и който порасна до скейлъп, беше изключително предизвикателство. Чиби племето, както се наричаме ние хората в Чиби, културата, моето професионално израстване и най-вече подкрепата, която усещам в колегите. Черпене на опит от други колеги, с работата ми с консултантка. Имах възможността да работя с нея преди няколко години и изключително много ми помогна да напредна бързо. С четене на много книги, разбира се, и с проба-грешка. На критично мислене и адаптивност. Най-важни мисля, че са ми те. Искам, когато обсъждаме стратегически план или нашите екипни задачи, да разчитам на хора, които ще слушат активно и ще оборят идеи, ако те не са достатъчно добри, или ще предложат дори по-добри. Така че това е най-важно за мен. Основната разлика е опита, който имаме към момента. След толкова много интервюта, ни е много по-лесно от една страна да определим какъв точно профил ни е нужен, за да създадем баланс и сигурност в екипа. От друга страна, по време на самото интервю ни е много по-лесно да идентифицираме дали човекът носи тези качества. Индивидуалностите, които влизат и се присъединяват към племето на Чиби, са тези, с които постигаме най-големите си успехи. Дали ще са артисти, маркетолози, програмисти, част от HR екипа. Те са нашето уръдие, нашият актив, с който постигаме успехите в Чиби. Дай си време да се опознаеш, избери своят път за развитие, намери си добър ментор, който е готов да отговаря на всичките ти въпроси, особено в началото, и смело напред. HR е човек на хората. И аз и екипът ми държим на това всеки, който влезе в Чиби, да се чувства удобно, да има всички инструменти и умения, така че да се справя с задачите си по най-добрия възможен начин.